Предаването този път наш гост е господин Румен Галабинов. Днес господин Галабинов е световният ден на думата благодаря. Затова ви благодаря, че дойдохте в днешното издание. Финансов експерт. Добре дошли. Благодаря и аз. Честита нова година на всички хора в телевизията, на всички ваши зрители, на цялата ви аудитория. И нека тази година да е по-здрава и по-успешна от миналата година. А дали ще е успешна, ще коментираме с вас от финансова гледна точка и на база семейните ни доходи. Мен ме интересува един друг въпрос. Аз сега в момента, да речем, имам 50 лева. Колко ще имам в края на годината от тези 50 лева, ако нещата продължават по този начин? Ами така както беше миналата година, да. Инфлацията последно за ноември отиде на 7,3%. Вероятно, като се обобщи и декември за цялата година, да, ще финишираме на около 8% инфлация. Тоест, ако миналата година сте имали 50 лева, да, 50 по 8, нали, 4 лева, да, сте ги загубили. Вече. Да. Ако сега тая година имате още 50 лева и инфлацията продължава да расте. Продължава, примерно, има така прогнози за първото 3 месече сега да е поне 5-6% инфлацията, защото тя е, това е инерционен процес. Mm-hmm. Той не може бързо да спре и да спадне. Все още продължава увеличение на ред стоки и услуги около себе си, които виждам. Да, днес има рекордно поскъпване на цените на стоките на едро. Това обяви, да, председателя на Държавната комисия за стоковите борси и тържища. И да не изборяваме, да, кои. Това са основни хранителни продукти. Индустриалните цени, да, отбелязаха също голям връх. И така наречената производствена инфлация е около 30%. Тоест, след като производствените разходи са се покачили с толкова, тоест, обяснимо е да очакваме и потребителските цени след това да продължат да се вдигат, може би не с 30%, но поне с още десетина в бъдеще. И това да се пренесе в потребителската инфлация. Правите, дали това означава, че скокът ще бъде по-плавен? Надявам се тази година да е по-плавен, да, наистина. Тоест, инерцията на инфлацията ще продължи, но по-бавничко, не с такива резки скокове, особено на енергоносителите. Мисля, че след зимата, особено в средата на тази година, анализите на международните наблюдатели сочат, че би следвало и петрола, и природния газ да се успокоят като цени. Дори даже дават и леко да спаднат в края на годината. Това според мен означава и нещо друго, ако ние така мислим за държавата и за себе си, да почнем да купуваме повече български продукти, защото сега има проблеми с отоплението на оранжери, да, и така нататък. Знаете, вече килограм български домати надхвърлят 5 лева на борсата. Представете си, като дойдат в магазина, да, колко ще бъдат. И трябва наистина като българи, спомням си, имаше един случай в Финландия, когато веднага след войната техните зеленчуци и плодове били с лошо качество, но всички купували от тях само и само да се възроди това. Това е много важно. Да. И заедно с това, можеше преди нова година още, но сега също не е късно, Народното, да, събрание пак работи, предложение да се направи за намаляване на ДДС-то на тока, примерно на половина, като временна мярка. Е, да, намаляване, защо предприеха другата мярка? Значи да се намали примерно от 20 на 10% или на 9 ДДС-то на тока. И също така, даже може и да се помисли за гъста, да, дали да не се намали ДДС-то. Пак като временна мярка. Това се препоръчва, включително го възприема и Европейската комисия за други държави, които го правят. Mm-hmm. Италия го прави. Примерно Чехия дори излезе с предложение на 0% да е ДДС-то за тока за примерно отоплителния сезон. Mm-hmm. Те пък съвсем, нали, да няма ДДС. Не, нека да има ДДС на до една половина. Това пак ще облекчи нещата. Особено за тези, които са индустриалните потребители на ток. Добре, тези дни много говорихме за увеличаването на пенсионните възнаграждения за, да, месец януари. Половината пенсионери обаче се оказа, че са получили по-ниски пенсии този, да, месец. Така. Това грешка ли беше? Кой не прецени нещата? Защото, доколкото разбрах, се е получило така, по-високите пенсии имат по-голямо увеличение от по-ниските, което не е няма логика. Да. Така е. Значи,
Получава се така, че старата пенсия преди нова година плюс 120 лева добавка е повече била за поне половината от пенсионерите, отколкото сегашната ново преизчислена пенсия плюс 60 лева добавка. Mm-hmm. И това ми се струва, че е слабост на методиката, по която са преизчислени. Но има разлики между 1 и 30 лева. 30 лева не са малко пари. Така е. Mm-hmm. И освен това, повечето от хората, които са получили по-малко пари, са тези, които са в групата на подсредните пенсии. Да. А тези, които са в групата от надсредните пенсии, са си получили всъщност поне малко, но в повече. Сега. Така че средната пенсия сега колко беше? Не мога да... Ами, над 400 лева е някъде средната пенсия. 630 лева, ако не се лъжа. Но пак казвам, някъде около средната пенсия, ако се направи анализ, ще се види, че всъщност повечето от хората, които са получили по-малко, са под средната пенсия. Ама това са над 250 хиляди души. Това тази статистика излезе тези дни и те са получили по-малко от 1 лев. Трябва да се коригира това нещо. Мисля, че може да се коригира. Или са, дори мисля, че не е нужно да има законодателно решение, а по-скоро с акт на Министерски съвет, с постановление на Министерски съвет. Мен необходим е финансов ресурс да обезпечим плащането. Не е толкова голяма разликата. Не е толкова, може да се компенсира това и с наличните средства, които има в момента, въпреки че все още няма одобрен бюджет за тази година. Вашият анализ за мораториума, понеже го споменахме върху цените на горивата, това ли беше най-доброто решение? Вижте, след като вече се е случило и е факт, сега да кажем дали е добре или зле, няма смисъл. По-скоро гледаме напред. Когато се въвеждат такива непазарни методи, обикновено винаги оговорката е, че те са временни и че се преценява за колко, ако е възможно, по-къс период да работят. Тоест, ако мораториума е въведен за 3 месеца, да се помисли дали не може и за по-кратко време да се направи един план, как да бъдат преодоляни последиците от увеличението на цените на електроенергията, как да бъде компенсиран бизнеса и какви да бъдат новите цени за битовите потребители. Това е нещо много така важно. Е. Защото колкото по-дълго време продължава този мораториум, опасността е след това, когато падне, рязко да има вдигане пак на цените. Лошото е, че много хора ще трябва да полагат неимоверни усилия, за да живеят нормално. Горе-долу нормално не може да се каже... Преди нова година предложението на КЕВР беше за около 11% увеличение, нали, да има за тази година битовия ток. И сега да не стане така, че след мораториум всъщност ще е по-голямо това увеличение. И тогава, отложени сме във времето с месец и половина, да кажем, плащането на тая. Една сметка сме икономисали, да кажем, ама след това може да ни излезе по-скъпо. Така е, но не забелязвате ли, че се увеличава така разликата между бедни и богати, ако мога така да се изразя, а това може да доведе до така социално напрежение? Енергийна също бедност, нали, дължаща се на невъзможност да се покриват сметките за отопление, примерно и за електричество. И тук, мисля, че трябва да се помисли в повечето държави на Европейския съюз, когато държавата компенсира домакинствата за увеличени цени на тока и на гъста, го прави с пари. Така е, да. А тук се дават ваучери и помощи с дърва за огрев. Значи ние едновременно хем искаме да сме по-екологични, да сме по-зелени, да не замърсяваме с печки въздуха в малките населени места, особено в китни места, където в планината е чист въздуха, малки населени места, там не се диша от дима, от комините, от печките, защото всички са на дърва. Особено населени места, които са в котловини. В котловина. Да. Тоест държавата, защо тогава да компенсира и да насърчава едва ли не още да се гори дърва за огрев с помощ и енергии? Това правят другите държави с пари. Сега знам, че някой ще има, то няма да има, ма как ще има. Еми, така се прави. Компенсира се с парични помощи. Ето, ние избрахме ново правителство, което реши да се бори, нали, с бедността, с корупцията и така нататък. Но вие виждате ли конкретни мерки в тази насока? Сега, това, което ми се иска все пак, е да се даде толеранс на новото правителство. Да. Поне 100 дни, нали, както се казва, поне 100 дни, поне 3 месеца и нещо. Тоест, те
тези 100 дни точно ще ни покажат дали новото правителство ще се умее, примерно, да приеме бюджета до края на месец март. Ето, това е един такъв тест. Нали бяха обещали до януари някъде? Очевидно е, че сега се преценява, че технически може би няма да има такава възможност. Да. И затова по-скоро се актуализира бюджета миналогодишния, така че той да може да върши работа за януари и февруари и март като разходна част. По една 12-та от миналогодишния. Да, плюс и новите разходи, които евентуално идват, с компенсиране на енергия, социални помощи, пенсии и така нататък. И вече да успеят да го приемат до края на март. И от, да кажем, от 1 април да имаме вече нов бюджет. Това, което не е добре, е още от сега да имаме планиране, че пак ще има актуализация юни. Това го обяви и финансовия министър, сега. Да. И се получава така. Значи ние правиме някакъв временен актуализиран вариант за 3 месеца, януари, февруари, март. После си приемаме годишния бюджет от 1 април и после веднага 3 месеца след това пак правим актуализация. Тоест, не е хубаво хоризонта на нашето бюджетно планиране да е 3 месеца. Твърде късе. Има и нещо друго, че дали можем според вас да направим така, че да се намалят течовете в системата? Това вие казахте в едно интервю, че не трябва да говорим за глобално стопиране на корупцията, но започнем полека, точно така, поетапно. Да. Точно. Ма ние, примерно, ето едно правителство, което си поставя цел за следващите от 3 до 5 години, така, да. Или 4 години 10, мандат. 12, 13 и така. Ами по 10, по 15% да. На година да спираме течовете, т.е. да увеличаваме приходите в държавата и така нататък от иначе корупция, ще ни намали корупцията на половина за един мандат на правителство, да. Което е голям успех за нас да я намалим е, на половина. Да. Нали, в мандата на едно правителство или може и да са дори две правителства, няма значение. Така че този хоризонт трябва все пак да се има предвид. Другото, което е, когато ги планираме всички тези неща, трябва да вземем в предвид, че искаме да привличаме инвеститори и инвестиции. Да. Защото държавата сама, какъвто и хубав бюджет да направи, с много обещания, а те се дадаха доста обещания преди нова година. Ама ние трябва да мотивираме инвеститорите да имат интерес да идват при нас. Да дойдат тук. Защото само с обещания от страна на държавата, само нали, с разходи от държавния бюджет, трудно ще стане цялата работа. Тоест, приходите така или иначе, може би пак ще са по-увеличени заради инфлацията. Инфлацията помага на бюджетните приходи да са повече. Защото от по-големите цени събирате повече, примерно ДДС. Така е, да. Нали? Но, въпреки всичко, инвестиции са много важни. Частни, публично-частно партньорство, чуждестранни, местни, инвестиции и инвеститори. Това ни трябва. Но това е по-сложно, това защото е по-сложно. Ние трябва да имаме стабилна данъчна система, събираемостта да се повишава, да остават малко повече пари. Да няма бюрократщина, да няма нали, излишно мотане на хората, които искат да вкарат пари. Инвеститорите искат да има подготвени терени. Да, да има комуникации, ток, да е вода, добра, да. Прекарано газ, ако може да е газифицирано, да има в близост някъде да минава гара, ЖП или да има път удобен, нали, на който да се направи логистиката. И другото, което е квалифицирани хора. Образовани и квалифицирани, които им трябват. Защото конкурентната икономика в пост-ковид ерата вече е тази, която е високотехнологичната. Във всички сектори. Но вие виждате, получава се едно разделение между хора, които работят в къщи, защото нали, имат необходимата техника, да. А онези, които не могат да работят с тази техника и стоят на работните места, става така, че започват едни доста неприятни отношения. Увеличава се една такава разлика, която се създаде между хората, които могат да работят от къщи и такива, които са в невъзможност да го правят. Защото просто да. Професиите са им такива и извършването на работата им е такова, че изискват те да са присъствено там. Не всички професии могат да се упражняват, за съжаление, дистанционно. И това ще остане и за в бъдеще. А вие все пак сте един човек, който анализира икономическата ситуация. Кога е възможно да се върнем нивата от преди пандемията, защото тя вече навлизаме в трета година, мисля? Мисля, че имаме шансовете тази година, третата година, 2022, особено второто полугодие на тази година, да започнем да връщаме в някои от отраслите на икономиката
предкризисните нива. Ако нямаме някаква вълна последваща омикрона, защото надявам се омикрона да може да се преодолее тук за месец-два, не повече, след това летния сезон да ни е примерно силен вече и да си върнеме, да сме близо до предкризисните нива, които бяхме. Миналата година летния сезон ни беше по-силен от 2020-та. Нали? Сега 2022-та да е по-силен от 2021-та, с тенденция да върнем и като посещаемост, и като приходи летния ни турист. Той е много важен. Зимния също ни е много важен сега. Така, да. Имаме природни. Аз мисля, че към момента времето добре се развива в планините. Има достатъчно сняг. Да, но ето пак ограничителни мерки. Пак получават се... Вероятно ще трябва по-скоро да ограниченията се пренесат в частта за зеления сертификат, а не толкова локдаун. Повече локдауни, такива, които наблюдавахме 2020-та и миналата година, аз не вярвам да има в Европейския съюз по този начин. Нали, затваряне... Да. Ограничаване, никой никъде да не ходи. Няма да имаме такова нещо. По-скоро зеления сертификат ще играе ролята на филтъра и на образно на оградата, която да дели тези, които са вакцинирани от невакцинирани, заразени от незаразени и така нататък, и да регулира по този начин нещата. От преди малко е заповедта, карантината при заразяване с коронавирус, вече 10 да. Дни. Контактните лица са 7 дни, да го прочитат точно. Условието е лицето да изпрати по електронна поща отрицателен PCR тест, направен 72 часа след карантиниране. Това може да отмени карантината до 24 часа. Това е една бърза процедура. Бърза процедура и да. Хубавото ето сега, че се въвежда, за да може по-бързо да се възстановят и участниците от вчерашния консултативен... Да, от мене се обаче нещо, което е много важно и 14-дневната карантина да. След напускане на болницата. Еми, значи сега за една седмица трябва отново хората, които управляват държавата, да са активни, присъствено. Понеже пак говорим за пари и за много неща, свързани с нашия джоб, защо според вас не се увеличава осигурителния праг? Ами, вижте, тук сега има аргументи за и против. Защото след време тези хора, които са получавали големи заплати, няма да могат да получат подобаваща пенсия. Да, но в същото време пък хората, които представляват групи от хора, които получават по-големи заплати, твърдят, че към момента им е достатъчно голяма данъчно-осигурителната тежест и не биха желали тя да се увеличава повече. Нали? Е, да, но и после пък защо получаваме малки пенсии. Да. Така, те се аргументират, че така или иначе, нали, те имат възможност да спестяват и по други начини, да. Така че да не разчитат само на държавата след това в пенсията, която ще им даде. А освен това се предявяват претенции, че особено когато се касае за здравното осигуряване, че хора, които плащат големи здравни вноски, реално после не могат да ползват качествени здравни услуги. И да. Прибягват пак до плащане на частно. Тоест плащат си извън това на ръка. Така е. Един въпрос, който ми интересува, може би, много наши зрители. Според вас, дали ще се повишават лихвите по жилищните кредити? Така в едно бъдеще време. Като цяло, да, вероятно, в не толкова краткосрочно, примерно не следващите 6 месеца, но в един средносрочен и по-дългосрочен план, 3-5 години напред, лихвите ще се повишават като цяло. Тоест, ако хората сега питат за потребителските кредити, които са по-късички и по-малки, да. Този въпрос няма да усетят чак толкова разлика. Но големите кредити, но ако питат за ипотечни кредити, да. Нали, за дългосрочни кредити, примерно, които са за 10 години, 20 години и така нататък, 30 години, да, това може да им повлияе. А дали се очаква според вас да се успокои цената на електроенергията в следващите месеци? Дали се очаква нас, битовите потребители, също да ни изкарат на свободния пазар? Сега, това са два, нали, много важни въпроса. Един е дали като пазарна ситуация, защото ние се намираме като част от електроенергийния пазар на Европейския съюз. Дали ще се успокоят цените на електроенергията? Мисля, че да, след зимния период, защото това е общ проблем. Общо европейски проблем. Европейската комисия се занимава, Европейския парламент. Ще се намерят начини да се регулира този въпрос.
Другото обаче за нас, което казвате, е много важно. Дали ще отпадне тази защита за битовите потребители в България? Защото това е една защита. Битовите така потребители е, да сме на регулиран пазар. И примерно два пъти в годината, не повече, да ни се променят там цените. През примерно 6 месеца. Това нещо, ако вече пък отпадне, тогава да, свободният пазар е и нещо хубаво. Всеки може да си избира доставчици, търговци и така нататък, но и всеки от нас ще понася незгодите на пазарната конюнктура, която в различни моменти е различна. Има няколко интересни момента, тъй като и времето ни напредна. Ето, земеделци искат да се преосмисли внасянето на плодове и зеленчуци от Република Турция. Добивите на домати през последните години са спаднали около 3 пъти, господин Галабинов. Автобусните превозвачи също се оплакват, искат среща с министъра на транспорта. Помощ искат оранжериите от държавата. Нещата ни са толкова елементарни, да. Да, защото поскъпването на енергията удари навсякъде. То почти няма незасегнат отрасъл, където това да не се е отразило. А по отношение на плодове и зеленчуци, значи в България трябва да се доусъвършенства целият този начин, по който европейските средства наистина да стигат до хората, които произвеждат тези неща. А не да стигат до търговци и прекупвачи. Да стигат, аз ви казах, да стигат да действително до хората. Да. Действително до тях да стигат, за да ги подпомогнат и да ги субсидират, нали, с европейските средства. Другото, което е за транспорта. Транспорта, вероятно, тази година няма да е толкова вече пострадал от коронавируса. И въздушният транспорт, мисля, че ще се възстанови. Наред с него и автобусния, железопътния също, пътнически, товарен и така нататък. Аз мисля, че тази година би следвало да е по-добра за транспорта като цяло. Транспорта ще говорим допълнително, защото има интересни новини, свързани и с тунелите, и с магистралите, но затова мостовете над река Дунав, това е една друга тема. Вие сте оптимист, доколкото разбирам, за 2022 година. Да, аз мисля, че тази година осезателно ще усетиме вече икономическото възстановяване. Още повече, че здравният проблем като че ли вече е овладян на третата му година. Нали, се вижда и глобално, че е овладян. Първо, с вакцинациите са овладяни нещата и второ, излизат вече и лекарствата. И вероятно ще видим тук до края на тази година, особено по-масово ще се появят лекарства срещу COVID в аптечната мрежа. Всеки ще може да си купува. Тъй като колегите ми предупреждават, че трябва да приключваме. Имах един въпрос. Получава се така, че новорегистрираните безработни са много повече от тези, които са започнали работа. Да, това е една тенденция от миналата година. Между другото, последните 3 месеца на миналата година очертаха една тенденция. Тези, които са освободени, са повече от тези, които са започнали работа. Дали така ще продължи, ще видим. И затова казвам, тук носим един голям риск икономиката на България да не изпаднем в стагфлация. А стагфлацията е комбинация от три фактора, които едновременно действат. Увеличена инфлация, сравнително нисък ръст на брутния вътрешен продукт и увеличена безработица. А на щанда в магазина стоката е с по-малък грамаж, но на същата цена. Това означава с две думи. Пак инфлация. Да. Благодаря ви, господин Галабинов. Благодаря ви за днешното гостуване. Румен Галабинов, икономически експерт, гост в днешното предаване. Ще ви поканим в най-скоро време да продължим, тъй като темата за семейния портфел е много важна. Благодаря ви. Благодаря.